Уважаеми зрители, продължаваме нашия разговор с представители и участници в ученическия спелеоклуб при професионалната гимназия по туризъм, доктор Васил Берон. Добро утро и добре дошли в студиото. Добро утро. Може ли с няколко думи да се представите пред нашите зрители, който желая да започне? Заповядай. Аз съм Младен Тодоров, уча в професионалната гимназия по туризъм. Специалността ми е готвач. И си част от клуба. И съм част от клуба, да. Спелеология. Да. Добре. Аз съм Теодор Тодоров от гимназията по туризъм, доктор Васил Берон. И ние с Младен сме от един клас, същата специалност. Да. И аз съм част от спелеоклуба. И спелеоклуба. Добре. В какви акции вие от последните или пък от началото на годината се включихте и участвахте? С какво? Ами в последната акция, която се включих, в мен двамата, да, беше на изследването на скалния манастир в Иваново, Свети Теодор Тирон. Там трябваше да картографираме самия манастир. Господина свърши малко повече работа, отколкото нас, понеже самия манастир е по-специфичен и по-трудно се картографира. Той е по-опитен от нас. Е, разбира се, но той ви е научил. Да, да. Ти какво точно прави? С какво се изяви? И кое ти беше така като най-голям интерес ти доставя? Какви са впечатленията за тази работа за теб? Какво се изявих? Помагах на господина, подах му работи, помагах му измерва яглите. Накрая вече преди да се тръгнем от там, дахме теории как изглежда, понеже самия манастир се е срутил през годините заради земетресения. Земетресение е грешка. И просто дахме теории как изглежда, защото той просто не показва как е изглеждал. Да. Това ли е само в тази акция или в други си участвал? И в друга акция съм участвал. Какви още? Началото на годината започнахме специално да Търнската художествена школа, понеже това е целта на нашия клуб, да изследваме, понеже да популяризираме с хората, понеже може да е писано и да е известно след тези по-образовани, които се занимават с туи, но с населението, с обикновените хора не е толкова популярно. Тъй, че и с това. А на тебе интересно ли ти е това? Спелеологията? Ми интересно, иначе нямаше да съм в този клуб. Няма. Добре. Ти в каква инициатива се включи? Ами аз бях в почистването на по пътя за свети, за манастира. За манастира Света Троица. Да. Почистихме го, направихме екокът. Някой може да отиде там, дали специално, дали по пътя, да си направи огън, да починат малко на сянка. Почистихме го. Аз бях накрая с питника. Занимавах се главно с печенето. И бях също в Иваново, където търсихме скалните ниши. И обиколихме, търсихме. Интересно ти е на тебе да, също. Да, какви да са ти впечатленията от тази работа на терен, така се включвате? Мен много ми харесва. Няма да се откажа от това и като порасна, пак ще ходя с господина. Просто ти искаш да се развиваш да, в тази искам област. Да. Той ще последваш в спелеологията, пещери, скални манастири, да, проучване на терени. Любопитно. Да. А до сега само в тези две акции ти се включва? И в състезанието на пещерата в Оролочука. Там как се представи? Ами горе-долу добре, като за първ път. За първи път ти беше? Да. Трудно ли е този терен? Той каза господин Коев все пак, че ами, малко не е един от най-лесните. Има тъмни участъци, които там е по-трудно, но кара. Стига да познаваш картата, може да се ориентираш. Участва също? Да. Добре. Лесно или? Ние бяхме там предишния ден, тъй че имахме малко преднина пред другите. Подготовка. Да. Показахме си горе-долу терена, защото предполагахме как ще изглежда, като миналогодишния. Добре, какво предстои за вас сега? Ами, ще се включвате ли в другите инициативи, акции? Да, предстоя ни засаждане на още дървета в местността. И после... Да, за която говорихме, да, около да, манастира да, пак. Ще се включите, ще ти... Добре. Още обикаляне на Кора Иваново за още пещери да намерим. Още открития. Да. Добре. За теб също? И аз също начин. Ще се включиш в също. А в училище? Какво ще предстои? Още няколко месеца и ваканция. Ваканция. Да. И лятото ще имате още да, повече възможности да се занимавате. Той господин Коев организира и през летните месеци. Знаеш. Казва кога, къде и тръгваме.
А, така. Добре. Ще го последвате постоянно. Да. Добре, благодаря ви за този разговор. Успехи и в училище ви желая, и във всички инициативи и акции, които се включвате, защото аз също ви подкрепям. Наистина, това е начин да опазваме природата и животинския свят, ако щете, и да направим едно наистина по-приветливо и хубаво място за живеене, да, нашия район. Да, благодаря ви. Успех ви желая. Уважаеми зрители, продължаваме след една песен с преглед на водещите теми в местните електронни издания.